Здравейте всички! Бих искал да направя един видеообзор на най-евтиния мотор от нашата гама. Това е най-евтиния, бюджетен, икономичен, както искате го наречете, плъзгащ мотор за врати до 4,5-5 метра дължина. Произвежда се от един италиански производител, LEP Electronics. Ето как изглежда мотора, това е общия му вид. Преди да го пусна и да видим как движи вратата, бих искал да поговоря за неговата функционалност. Това, разбира се, е бюджетен мотор. Богата функционалност от него не се очаква, той няма такава. Клиентите, които се спират на такова бюджетно решение, искат просто вратата да се движи дистанционно, да се отваря и да се затваря надежно при всякакви атмосферни условия и никакви други екстри. Всъщност този мотор предлага това и още съвсем мъничко. Окей, нека да погледнем първо от какво е направен този автомат. Така, хубавото е, че въпреки че е бюджетен, не е пестено от към материали. Всичко е стоманено. Електромотора е доста големичък. За сравнение можем да видим в други видео други мотори, които са толкова големички. Този е голям, т.е. има голям въртящ момент. Производителя предлага автомата като 500 кг, т.е. за 5 метрови врати до 500 кг и наистина той отговаря на това. Монтиране върху търкалящи лагери, двойно капсуловани, с стоманен, как се казваше това, червяк и стоманено зъбно колело. Не зная доколко се вижда материала, това е най-обикновена стомана. Работи на по-старите серии, работят на масло, по-новите на грес. При по-старите серии се наблюдава локално изтичане на масло, ето тук под ръчното отстопоряване, което не води до повреда, но не е много красиво. Трябва да се почиства 2 пъти в годината. При по-новите серии го няма това нещо, но дори да се омасли лекичко от гръста, не е технически проблем, не би довело до повреда на мотора. Така, изходящото зъбно колело, което контактува с зъбните рейки, също е стоманено. Доста стабилно е захванато отново на търкалящ лагер с двойна капсуловка. Ето тук вътре би трябвало да се види. Ще го преместя. Ето какво представлява този мотор. Просто, елементарно и доста здраво е направен. Така, оригиналните контролери, които пристигат от LEP Electronics, не бяха достатъчно добри. За това какво направихме ние? Поръчахме целите серии за българския пазар да бъдат с ето тези контролери на фирма ABC. Това е един друг италиански производител. Тези контролери са абсолютно безпроблемни. Нашата фирма работи с такива поне от 8 години и няма пробив при тях. Железни са. Какво е хубавото? Нещо, което се среща много рядко в този ценови клас. Ръчното отстопоряване е с такава вратичка и е много удобно за работа. Тоест, когато няма ток, отключвате вратичката, натискате я да отвори до край, задния край на вратичката натиска съединителя и вратата става абсолютно ръчна, може с ръка да се мести. След което застопорявате, побутвате леко вратата, за да щракнат зъбните колела и може да се ползва отново в автоматичен режим. Така, сега е време да пуснем този мотор, да видим как движи вратата и да поговорим за крайните му изключватели. Така, пускаме. Скоростта на движение е доста прилична, 17 см в секунда. В този ценови клас повечето мотори движат вратите с 14-15 см в секунда, тук имаме 17. Производителя си е позволил тази малко по-добра скорост заради здравия редуктор, който ползва. Крайните изключватели, ще го покажа отвън мотора, са от абсолютно скрит тип. Магнитни са.
и не изискват почистване на сняг върху зъбната рейка. Обикновено крайните изключватели, които са механични и с пружина, когато тук върху зъбната рейка се натрупа сняг и замръзне, започват да се самоизключват. В случая крайният изключвател представлява ето това магнитче. И този, който е в мотора, фактически истинския крайен изключвател, е напълно скрит. Тоест снега няма как да му подейства, няма как да попречи на неговата работа. Така, за препоръчване е мотора да се монтира с стоманени зъбни рейки, но в случая работи на една 6-метрова промишлена врата вече над 2 години. Започва 3-та година тук този мотор. С пластмасови рейки и за сега не ги е повредил. Значи, защо казваме, че трябва да работи с метални рейки? Защото няма плавно развъртане от 0 до максимум и няма плавно спиране. Сравнително рязко работи, като всички бюджетни мотори. И затова е хубаво в стартовия и крайния момент, ето този удар, да се поема от стоманена зъбна рейка. Въпреки това, пластмасовата на тази врата, която е доста голяма, не е повредена в края. Вижда се, че зъбите са в отлично състояние. Ето това е магнита на крайния изключвател. Така, като функционалност, движи вратата, отваря-затваря, стопира в междинно положение. Момент сега да покажа междинния стоп. Ето, стоп. Вратата спира в междинно положение, където решим да я оставим. Отново отваряме. Така, разполагаме и с фотоклетки, които са опция, не са в базовата цена на мотора, но контролера може да работи с фотоклетки. Сега ще демонстрирам тяхното действие. Вратата спря и тръгна да се отваря. Точно така действат фотоклетките. Когато на пътя на вратата застане нещо, автомобил, човек, тя спира и се връща обратно. Като цяло това е. Икономичен мотор, здраво направен, с хубав контролер. Този Serskor правене да работи на открито, няма проблеми с атмосферните влияния. Движи вратата с някаква средна, нито бърза, нито бавна скорост. И е идеалният мотор за любителите на ниските цени. Няма да ви подведе, здрав е и абсолютно си заслужава паричките. Благодаря ви за вниманието. До следващото видео.